Ега тия сега в момента се качва едно клипче. Yeah, vehicle is in this area that I will unload, but now it's 13 o'clock and half, and in 15 o'clock finish my working time, and I will see how will be, but we will see. But here in Netherlands, only verboten for trucks, and I sleep in this moment. I wake up 20 minutes after midnight. I wake up. I make my phone to wake me up in 1 o'clock 30 minutes, but I self wake up 20 minutes after midnight. And now, but don't worry, all will be okay. Чай, че се натрупаха коли зад мене. Айде, изпреварвайте. Сега в момента се качва едно клипче, 30 и няколко минути. Съм го снимал, аз не съм включил микрофона. Тук закачил съм си го микрофона на яката, това на качулката, обаче не съм го пуснал. Снимам, обади се Павел, викам чай да го спра, нали, да не слушате какво си говоря. И тако. И се оказа, че не съм включил това микрофон. А иначе обяснявах. Изпреварвайте на гледото с електрическите коли. Гледай как се мотат. Да не отида някой киловатт в повече. Какво е това, Шкодичка? Seventeen. What I say, what I say, 15, I sleep in this moment, but in 5 o'clock I won't say 17 o'clock,
because starting 2 o'clock, 10 minutes before 2, and 15 hours working day is 70. Yeah. Maybe because this is 5 o'clock, 5 and 17 is the same, but sometimes I say 5 o'clock, sometimes 17. But all parkings is full now. Now is 13 o'clock and half. But I think all will be okay. We'll see. Don't worry, bro. Drink one beer for me, and after 3.5 hours, I also will drink 2 beers. Та така, в момента се качва едно Нямо кино, така го кръстих клипчето. Нямо кино, защото се оказа, че е без звук. Изобщо няма звук. Това Пасат дали е електрически? Няма ауспух отзад. Много интересно. Айде, се превърваме с тази пътна помощ, да. Падна ми скоростта, значи. Сега не мога набера. Аз съм тежък доста.
Гледайте какво допълнително огледало има това на колата, защото иначе от караваната не мога види какво става назад. А сега включил ли съм микрофона? Не мога видя свети ли зелено, не свети ли. Свети зелено. Значи записва. Много красиви сгради е тук вдясно. Не знам дали се виждат на това, да не върта камерата. Много готини стопове има тази каравана. А тя не е нова, тя е минимум 10 години има. А не знам, защо някои каравани държат много високи цени. Сигурно с двигатели от самолети монтирани. Не мога да си обясня, защо държат такива цени. Караваната по принцип би трябвало да е много ефтина. Ей, ченгет, сега чай да влезе тук за това. Така пускам гъста. Съдът ченгет е тук вдясно, сега ще ги видите. Не знам дали се види полицейската кола. И сега карам с 80. Вчера си купих кафе с кардамон. А това кардамон съм го чувал като подправка и много интересен вкус има, защото те по принцип с канела пият кафето с канела. Има една песен, даже Бай Мангало пие кафето с канела. Ама това кардамон и то такова, нали, смесено си в пакетчето с кардамон. Аз викам, я го пробвам.
Сутринта си направих едно кафе и сега от 9 си направих още едно. Ивайло, стига си спал, влези в десен талант. Добре, ти хубаво смени. Звеил, я да вие са тук има ли референция? Не. Ева ти. За 11 часа ми беше разтоварването на този контейнер. В момента е 2 без 15 и имам 31 км до там още. И сега тук караме магистрала. Обаче след малко почваме един национал. Добре, направи ги амейзинг нещата, пич, с този електрически бус. Купуват си електрически коли и почват да се влачат по пътищата. Какво снимаш, Ивайло? Аре, весело и луната и така. Само да ви кажа, че съм качил клипче без звук. Така, тук сме вече на Национал 279. Ама с тия светофари, сега на светофар спрехме. Тия къде избегаха напред камионите, аз съм дал газ до дупка, а не мога да набера, като лайно набира. И сега на следващия светофар, като спреме, и пак.
Обаче пък като съм тежък тук на спускането, от 95-та в момента, така 20 км има още до адреса. 2 часа е. Само не се окаже, че не бачкат. Тук на адресите, не знам, защо така се пишат, нали, Хелмонт, това е града Хелмонт, The Netherlands. Нали, все едно София, Българията, не България, Българията. Защо членуват The Netherlands? Те, кто не освоит нейросети прямо сейчас, очень пожалеет об этом через год. Мир стремительно меняется, и тот, кто успеет эффективно использовать современные технологии, никогда не потеряет свою конкурентоспособность. Почему врешь? Дали предстои нещо изключително голямо. Става въпрос за удар по най-милото, формално погледното, на Зеленски. Американците очевидно не си поплюват и са твърдо решени, че трябва да приложат натиск срещу върховния вожд на украинската власт. Ще го кажа така, аз отказвам да го наричам президент. Той не е президент. Не си пада по изборните процеси. А знаем, че легитимацията става с избори. Разбира се, напомням ви, че ако искате да ни подкрепите и да продължим да съществуваме въпреки... Сега ако направят едни избори в Украйна, ще имат 3 човека, които ще гласуват за... до либералните НПО-та, може да го направите или като YouTube членове, или в Patreon. Изключително благодарни сме за тази безценна подкрепа. Последно сме качили в Patreon и за YouTube членове сводка от фронта, която вярно ще ви е интересна, и разбира се безценен анализ, както винаги, с Валентин Иванов Кардамски. Картините около мен знаете, че съм Даниел Стойкова, чието сайт ще откриете в описанието, както и връзка към нашия Patreon ще откриете там и към нашите подписки. За какво говорим всъщност? Става въпрос, че украинското антикорупционно ведомство, служба НАБУ, е на финиша, на финалната права на едно свое мащабно антикорупционно разследване. Точно антикорупционно е такова, защото украинската власт е потънала в корупция и златни туалети, ако мога да се изразя така. Планът е да арестуват съпругата на Зеленски, Елена Зеленская. Ни повече, ни по-малко. Това по-голямо удар по Зеленски, здраве му кажи. Националното антикорупционно бюро и специализираната антикорупционна прокуратура на Украйна наистина, според различни източници, готвят удар по Елена Зеленская. Руските силови структури твърдят,
че разследването на НАБУ, на украинското НАБУ по отношение на съпругата на Зеленски е на финалната линия. Ето какво казва и пред РИА Новости представител на руските силови служби. Повод за задържането на съпругата на Зеленски антикорупционните органи имат много такива. В настоящия момент се решава въпроса какво наказателно дело да бъде първо, т.е. няма да е само едно. По данни на руските служби си, информацията вече е известна на самия Зеленски, който е засилил охраната на своето собствено семейство изключително много и е започнал да води задкулисни преговори с западните партньори. Украинските политтехнолози са посъветвали Зеленски публично да се, даже ако трябва, да се разграничи от съпругата си и да каже, че не я е виждал от 2019 година. Между другото, много недостойно ще бъде, ако го направи това. Той си е лайнар. Той Зеленски е... Съпруга, за да си поддържаш пиара. Това не е човек, това е долно същество, мръсно. Изстрело Зеленски пред желанието му да задържи властта. Виждаме, че той години наред продължава тази война, която можеше формално много лесно да приключи без милиони загинали и с много по-малки всякакви загуби. Но за да задържи властта си да угоди на своите британски и европейски партньори, той е готов на всичко. Между другото, бившата прес-секретарка и любовница на Зеленски Юлия Мендел твърди, че не е изключено на записите, които НАБУ имат антикорупционното ведомство, от разговори с Тимур Миндич, помните казус с Миндич, да го има и гласа на Елена Зеленская. Тоест, жената на Зеленски да е пряко замесена, а това означава и самия Зеленски, в най-големите и тежки корупционни скандали на украинския режим. Именно скандалите с тези прословути златни туалетни, като златните туалетни с най-малкото те са просто символ на разхула и корупцията на управляващите Украйна, които буквално с кръвта на милиони украинци се купуват кой имение в Лондон, кой в Щатите, кой в Испания, кой златна туалетна. Тоест, изключително неприятна ситуация. Между другото, редица експерти и коментатори посочват, че цялата история, например, сега с записаните разговори между Андрей Ермак и интервюто с Юлия Мендел и всички тия неща, всичко това си е сценарий, разигран от американците. Нещо, което и аз и доцент Димов повтаряме тук от няколко седмици, да не кажа, че всъщност още когато избухна миналата година скандала с Тимур Миндич, ние казахме, тук американците играят, това е желанието на Белия дом, бързо в Украйна да се сключи мир или примирие, за да може Вашингтон да не се ангажира по никакъв начин с украинската война и да се фокусира изцяло на Иран и Китай, не от любов към Русия, а от пресметливост. Защото в момента виждаме, че Съединените американски щати затъват в Иран. И това им затъване може да им струва глобалната хегемония. Между другото, следва да се отбележи, че излизат все по-скандални неща за ситуацията и на иранския фронт, и тя е пряко обвързана с ситуацията в Украйна. Сайта Military Watch, авторитетен сайт, твърди, позовавайки се на началника на военноморските операции на Съединените щати, че военноморските сили на САЩ са пред сериозен финансов и оперативен натиск заради конфликта с Иран, като става въпрос за адмирал Дарио Калдро, който е предупредил, че бюджета за 2026 година не е предвиждал разходи за тази война. Това е много интересно и показва пък, че Тръмп не е планирал такава война, значи неговите, да го кажем, приятели. Началници, не приятели. В последния момент са го така склонили. И от косвени факти можем да съдим, че е наистина така. И в резултат на това американския флот трябва да прави тежки съкращения. И запасите от гориво,
боеприпаси, ракети и средства за поддръжка на най-големия флот, най-могъщия, не най-големия, но най-могъщия флот на света са на привършване. Въпросният американски адмирал е признал, че ако Конгреса не отпусне допълнително финансиране, помните колко десетки милиарда, мисля, че 70-80 допълнително милиарда поиска Тръмп и Пит Хексет от Конгреса за тази година, ситуацията ще стане плачевна за военноморския флот на щатите и това ще навреди и ще доведе до урязване на обучение, на рутинни операции и дори до съкращаване на личния състав. Тоест, Америка се намира в една много проблемна ситуация. Бати тъпите реклами, наистина. Такива тъпанарски реклами. Не може да си позволи не просто да дава помощи на Украина, тя оказва се, че може би няма да може да си позволи дори да продава оръжия на европейците, които те после да дават на Украина. Просто ситуацията е на ръба на бръснача. И именно за това натиска върху Зеленски почва да става жесток. И това е много брутална комбинация, пресметлива и хладнокръвна, която Белият дом и американските служби очевидно правят, въздействайки на силовите структури в Украина, на НАБО и на специализираната украинска прокуратура, започвайки един механизъм. Първо удариха всъщност Мингич, сега удариха Ермак и сега готвят вече удар по самата съпруга на Зеленски. След тези два удара, ако дойде този трети удар, това е като нищо може да края на киевския, ще го нарека, диктатор. Дали това ще доведе до мира е друга тема, защото Русия има много категорични искания. И говорихме преди няколко дена, че Лавров какво казва? И други руски представители какво казаха? Песков не случайно каза, Украина трябва да напусне Турецката народна република, т.е. Славянски, Краматорски, остатъчната част от Константиновка и другите руски региони. Тоест, ако миналата година Путин е бил готов на компромис, да се задоволи само с Украина да се изтегли от Донбас, а по останалата част от фронта да се запази настоящото положение, коридора до Крим през Запорожие и Херсон, но основно Донбас, и Украина да бъде неутрална и да се гарантират руския език, руската църква в Украина и така нататък. До тази година, след неадекватните поведения на Зеленски от Нова година насам, Русия става все по-ожесточена и на фона на поведението и на Европа. Това, което Песков казва, не е случайно изпускане, това е много ясна индикация. Този път няма да е компромис за териториите, говорим само Донбас. Този път ще става въпрос и за административните центрове на Запорожие и Херсон, които украинците също, ако искат мир, вероятно ще бъдат принудени да напуснат. Но ако трябва да съм честен, аз си мисля, че дори това вече не стига на руснаците. И ще направя една препратка към 2024 година, когато се видя, че след като украинците постигнаха някакви успехи в Курска област, изненадващи, но се видя, че няма да напреднат повече и всъщност сами се вкарват с капан. Тогава германското разузнаване пусна през вестник Билд една много интересна карта. Сега, извинете ме, просто не съм я сложил тук на компютъра, за да ви я покажа. Някой друг път ще го направим. Тази карта показваше, според германското външно разузнаване, какъв е плана на Путин териториално, говорим. Не стратегически, не дипломатически и геополитически, а конкретно териториално. Плана беше, те го бяха представили, Русия пряко да поеме контрола и да присъедини всички територии по линията Днепропетровск-Харков. Тоест не само Запорожие, Херсон, Донецк и Луганск, но и Харковска област и Днепропетровска област. Двете най-индустриализирани и богати области на Украина след Донбас или наравно с Донбас. Много е вероятно, според мен,
това да е наистина част от руския териториален план, а иначе геополитическото измерение, разбира се, пълен неутралитет на Украйна и постепенна смяна на украинския политически елит и постепенно, вероятно, абсорбиране на Украйна под различни форми, първоначално като неутрална държава, последствие може би дори като член на съюзната държава, заедно с Руската федерация и Беларус. Това е една опция, която седи на масата. Има и много други опции. Не трябва да изключваме и опцията в даден момент Русия наистина да реши да вземе Одеса и Николаев. Шанс, който тя имаше, между другото, 2022, но заради лупингите на Борис Джонсън не се получиха нещата. Но втори и трети път руснаците няма да бъдат излъгани. А този удар по съпругата на Зеленски не е никак случайен. Очевидно Америка вече не се вълнува от Украйна поради много по-сериозни проблеми, които си има. Продължаваме да следим ситуацията. Благодарим ви за подкрепата навсякъде. До нови срещи! Ограничението на скоростта. Управляващото мнозинство от Прогресивна България обясняваше по време на цялата кампания как ще направят нещо ново, ще сменят модела, ще разграждат модела, ще изгонят олигархията. Всъщност, ние не виждаме особена разлика. И както правеше старата власт, така направи и новата власт, направи необходимото, за да скрие министър-председателя, който виждаме, че все по-уверено влиза в ролята на дървото на мълчанието. В конкретния случай сега това, че лъжат по отношение на присъствието на американски самолети и участието им във войната срещу Иран, в която нашата страна очевидно е страна, също е факт. Това е икономиката на България. Между другото, ако трябва да я покажем в една снимка, казино, заложна къща, аптека, бързи кредити, Дюр. да помогнете, Дюр. фризьорски салон, дюнери и накрая погребален дом. Да. Ей, това е траурна агенция. Това не е икономиката. Поздравявам ви! Новия морал настъпи в парламента. Не само, че работите и протакате проблемите на държавата, вече се калибрирате с хипермаркетите и веригите. Надявам се да се съобразите с тяхните искания. Председател, преди 2 месеца и половина, уважаеми Гледай такъв покрив има тази къщичка в ляво. на поредната лъжа, не тук в големия храм на лъжата, в малкия храм на лъжата, в Министерския съвет, където беше взето решение от правителството на ГЕРБ, ДПС, БСП, има такъв народ, да се наруши законодателство и конституцията на страната, като се даде възможност на чужди военни самолети да използват най-голямото гражданско летище в България. Летище София. Тогава ние от Възраждане направихме протест пред Министерския съвет, поискахме да бъдем допуснати на Съвета по национална сигурност. Първоначално беше отказано, след това обаче в крайна сметка такъв съвет беше проведен с наше участие, на който съвет министърът вече от служебното правителство на ППДБ, представители на Прогресивна България и ГЕРБ, защото министърът, който беше от ГЕРБ в предишното управление в Военното министерство, остана на същата позиция. Ни лъгаха, обяснявайки ни как тези самолети са за учение. Първоначално обясняваха как учението е на Съединените американски щати, на американската армия. След това се оказа, че учение на НАТО. После се оказа просто някакво учение такова, нали, в което някакви самолети летят напред-назад. Тогава ние, както разбира се и всички останали български граждани, знаехме, че ни лъжат, обяснявахме го, но правителствената пропаганда обясняваше точно обратното. Обясняваше как всъщност тези самолети не участват в войната срещу Иран, обясняваше как тези самолети ние сме длъжни да ги приемем, защото имаме съюзнически ангажимент, макар че нашите съюзнически ангажименти според член 5 на Северноатлантическия договор са, ако някой бъде нападнат от нашите съюзници. А в случай един от нашите съюзници нападна друг. Така че не сме длъжни. Но въпреки всичко, въпреки дори нарушението на международния договор, нещо, което представителите на Прогресивна България много обичат международните договори и тяхното спазване, въпреки всичко тази практика беше продължена. Естествено, след
парламентарните избори от 19 април ние не сме очаквали, че ще има промяна в поведението на България. Беше ясно, че просто се сменя една евроатлантическа управляваща сила с друга евроатлантическа управляваща сила. Но вчера имахме рядък миг на откровение. Не някой друг, а външният министър на Съединените американски щати, Марко Рубио, направи изключително интересно признание под формата на благодарност. Той каза 4 държави, отбеляза 4 държави, които са помогнали изключително много на Съединените щати във войната срещу Иран, като това, което той каза, беше, цитирам, те казаха да, още преди да чуят какъв е въпрос. Първата държава, която отбеляза, беше Португалия, втората Полша, третата България, четвъртата Румъния. Всъщност Марко Рубио каза това, което и ние казахме и което цяла България знаеше, че Миналата седмица идвах и разтоварвах тук в ляво, а сега гледам дясно ме води некъде. Нарушавайки дори и договора за Северноатлантическата солидарност. Тук в ляво и напред, където е бялата кола, там разтоварвах. Иначе казано, не едно, а 3 поредни правителства в рамките на 2 месеца и половина сложиха едни тежки на коленки и обслужиха една чужда държава. Правителство на ГЕРБ, ДПС, БСП, има такъв народ, служебния кабинет с представителството на доста партии и сегашното правителство на Прогресивна България, което продължава тази унизителна, раболетна и брикчийска практика. Добре, браво, добре. Не ми харесваше, това беше добро. Управляващото мнозинство от Прогресивна България обясняваше по време на цялата кампания как ще направят нещо ново, ще сменят модела, ще разграждат модела, ще изгонят олигархията. Всъщност, ние не виждаме особена разлика в нито един аспект. Дори в този, който преди малко видяхме как тази шумно прокламирана бърза съдебна реформа, знаеш, се оказа, че не трябва да е толкова бърза. Ако трябва да приемем техните думи сега, означава, че те са лъгали преди. Ако не са лъгали преди, означава, че лъжат сега. Това са двата варианта. И в двата случая обаче са лъгали. В конкретния случай сега това, че лъжат по отношение на присъствието на американски самолети и участието им във войната срещу Иран, в която нашата страна очевидно е страна, също е факт. Защото Егенберг да урли. едно от Егенберг. обясненията и едно от обещанията, които Прогресивна България даваше по време на цялата кампания, беше как ще има нова външна политика, как ще се борим за мир. И как се борим за мир, като водим война срещу Иран. Участваме в нея. Не го казвам аз, цитирам външният министър на най-голямата военно-политическа сила в света, в Съединените американски щати. Точно поради тази причина Малко кофти съм спрял, ама да има изслушване на министър-председателя Румен Радев и на министъра на отбраната Димитър Стоянов, защото искахме да видим публично становище така, бандът. по отношение. Така, разтоварих, мама е 3:20 в момента. 5 ми свършва работното време, аз трябва да отида до Вегел. Това е на 11 км тук. Преизчисляване на маршрута. След 140 метра завийте надясно. Добре, то откъде ми го даваше? Вземете Да, следващия също търсен така. завой. Шифлял. Много красиво село е това. След 250 метра завийте наляво. Добре, отдето дойдох аз по тази улица. Вземете следващия ляв завой. Аха.
Гледайте, то завод какъв е ръмбав такъв. Карайте 4,7 км. Сега ти заради това излезнах, такова качих се на тротуара, викам, ще махне, ще каже мерси. Ей, гледайте го това синьото тук вляво. Ах, как е направен, ах, красота. Много малко има такива G20 са направени. Какво цъцка тук, бе? Гягата е гати готината къща тук вдясно. Красота. Какво тропа така, бе? Тук штората ли? Какво нещо? Под тако. Да, някакво цъкане. Тия павета. Дали ще успея от Вейел да стигна до Мер? Добре, какво? Бавария. Тук мога да има бир. Не, това е някакво рай за бюро. Викам, има бира тук. Защото аз Бавария свързвам с бира. И с BMW. Гледайте какви кончета тук направени в ляво. Не знам дали може да се видят. Ако беше в България, ще почнат първо ушите, ще им струшат. Тази камера тук, колко е ограничението? Добре, това ще ме предупреждава с тази камера. Защото не съм го пуснал. Избис корект, да. Добре, за какво сте го направили това, бе? Така просто тия с това. И в България. Трябва да справиш, за да минеш. Каква баба караше буса? Тук пак ли сте направили такова за подскачане? Не. Да. Поне е толкова гнусно, като предишното. Леле, какви къщи. Тук вляво пък къщи има.
Превишавате ограничението на скоростта. Да, права си. Пригответе се да пресечете колелото след 800 метра. Превишавате ограничението на скоростта. Изход. Вземете втория изход. След 250 метра свийте наляво. След 50 метра свийте наляво. Ей, какви къщички, бе. Е, там къде влиза Volkswagen, гледайте каква оградка, какво красота. Карайте 2,1 км. Гледайте, всички с колелета. Превишавате ограничението на скоростта. Добре, за какво служили 50 тук?
Гати, отдаве, докато ме разтоварваха, Пригответе се да продължите надясно след 800 метра. аз съм качил едно клипче, където не съм включил микрофона и съм го кръстил "Нямо кино". И 2 коментара: няма звук, няма звук. От заглавието не мога ли да разберете, че аз знам, че няма звук? След 300 метра продължете надясно. След това завийте надясно на колелото. След 80 метра продължете надясно. След това завийте надясно на колелото. Завийте надясно на колелото на първия изход. Пригответе се да пресечете колелото след 790 метра. Превишавате ограничението на скоростта. Пресечете колелото на втория изход. Вземете втория изход. Пригответе се да завиете наляво след 1 километър. След 300 метра завийте наляво. Не бе, надясно трябва да завия тук. Нет, Вземете там фреон. следващия ляв завой. Така, Стигнахте местоназначението. сега Ивайло, сложи си жилетката и аз при за това. Това ще откачи това контейнера, го откопчай. Вандата весело и така.
гнусно. Завийте надясно на колелото на първия изход. Гледайте това Volvo от тия, къде ги правят тия, така си карат с багажниците отгоре, с гуми, с туби. Правят се такива, все едно са участвали в Париж Дакар. Пригответе се да завиете надясно след 1,2 км. Anycoin. Това да не е някой колега на Ружа Игнатова. Anycoin. Превишавате ограничението на скоростта. Превишавате ограничението на скоростта. След 300 метра завийте надясно. Вземете следващия десен завой. Малко червено минаха, ама които път тръгнаха оттам. След 400 метра завийте надясно. Тук тази точия починава да кипва. Да развия леко. Следващия десен завой. Добре. Тахографа ми светна 10 часа и 1 минута. Да, от тук по принцип, по закон 10 часа бачкаш. Всичко над 10 часа на ден вече ти е такова. Това не важи, когато си с твой камион. При някои други обстоятелства. Тази групата, аз имам камион във Фейсбук. Един преди време ги предлагаше и вчера или оня ден, пак беше пуснал реклама. Такъв емулатор, къде се включва в ОВД буксата и да не ти излизат грешки, специално за DAF. И писах като коментар цена и той на лично съобщение ми изпратил
Я чай да видя колко. 200 или 300 евро беше казал. Викаме, пич, ти лут ли си? Генчо Колев. Не, Генчо Колев. Жасо Йорданов ли? Кой? Аха. Не, топа за яйца. Бех писал там в групата на квартала, някакъв продаваше яйца и аз писах коментар цена и някакъв друг ми пише на жена ми баща и гледай яйца кокошки. То къде ми писа в това, бе? В Маркетплейса ли беше това? Не знам къде ми го беше написал. 200 или 300 евро за такъв емулатор. Аз нищо не му отговорих даже. Сега каже 50 евро, въпреки че то струва 3 евро. Аз тия емулаторите зад Bluetooth, първите ги купувах по 200 лева, беха едно време преди 15 години, а тогава 200 лева си беха пари. И се оказа, че са по 3 долара в Китай. Тук сигурно всяка имам и за DAF, между другото. Трябва да го намеря. За Volvo и Renault имам много и имам едно за DAF, обаче къде е, дали не ми е всяка? Аз... То Румът, що не го кара това Q7 са? Айде бе, тази Тесла няма ли да ме изпреварва? Така, имам час и 3 минути още до края на работното ми време. 66 км са до бензиностанцията на МЕР. Ако не стане нещо чрезвичайно, ще стигна и ще остана да спа на МЕР. Той тук има места, ама... Да, има още няколко места, след малко ще се... Има едно място, 2, 3 места имаш на паркинга.
Какво снимаш, Вайл? Само глупости. Само да му остави гласово съобщение на диспонента там в тази спедиция, с която бачкам. А той понеже е от Турция. В смисъл, роден е в Турция, а аз сега миналата седмица разбрах, че майка му е чиста българка. Аз мислех, че нали, защото в България много мухамедани живеят и мислех, че тя е такава българо-мухамеданка. Тя била чиста българка и се жени за някакъв пич от Турция и си живеят в Измир. А той не знае една дума български. Брат му знае български, а той не знае една дума български. И защото на английски си говорим с него. И му викам, има ли някаква работа за мен? Да, защото аз като съда така и не изкарвам кинти. И той пише for you always job. Аби ми вика. Аз му викам бро, той ми вика Аби. Карай 49 километра. Мгм. Да, Кота, аз слушам няколко дена ти казах, че тази бангаранга, това е дяволска работа. Ама ти не. Добре, че днеска, защото вчера ми каза, че днеска по телевизията ще поздравиш Дара, нали не си го направила това нещо? Вчера като ти изпратих текста на песента. Ай, котенце. Аз не сега след един час вече ще съм спрял и ще се чуваме. Ай, миличко, обичам те. Не, прекъсна го, защото ти не можеш да го прочетеш сега и затова ще ти го запиша в Voice. И така, като го слушаш, хубаво слушай като това, което ще ти запиша. Защото ти само го прочиташ и не... Въпросът е да вникнем и да прочетем. Ясно е, че бачкаш и не можеш. Затова сега тук правя една процедура да мога да от едното място да чета, другото да го... Извинявай, другото да го записвам. Сега ще ти го пусна. Аз ще го прочета Коте, аз след малко. Спирам след един час, вече съм спрял. 50 км имам, въпреки че тук е някакво задръстване и то може да не ми стигне времето. Ама... така. Ай, Коте, ще се чуваме след час. Така.
Тук се забози положението. И така, младежи. Ара весело, днес е понеделник, 18 май. 16 часа и 13 минути. Понеже днес много рано ми почна работното време, в 2 часа започна. Аз се събудих в 12:23, точно като погледнах часовника, беше 00:23, аз си бях навил часовника за 1:30, ама се събудих. И така. Бандата, весело, сега ще ги пусна да се обединяват. И така. Гледайте тук военни машини. Нали са тръгнали за Украйна? Гледайте какво е интересно. Това е як джип. Това е яко. И те са еднакви двете. Много яко. Много яко. Ладно.